Здравейте, риби, и добре дошли отново на мой YouTube канал. В това видео ще разгледам вашата седмична прогноза, която включва периода от 18 до 24 януари, като във видеото ще разгледам основната тема на седмицата, както и темите свързани с любов, работа, финанси, както и съветът на картите към вас. Съвсем скоро очаквайте и месечната прогноза за февруари. Нека да се насочим обаче към основната тема на седмицата, която ще бъде свързана с възвръщаемостта, т.е. темата за даването и за получаването. Ако сте влагали в отношения или в работата си твърде много усилия или пък финансови ресурси, то точно тази седмица на вас ще ви се възвърне. Всичко това, което сте вложили. Тук наистина балансът, финансовия просперитет ще бъде много-много важен, но и в личните взаимоотношения също този баланс тук, който вие много търсите и много искате. Най-накрая някакви финанси всъщност ще паднат в ръцете ви. Вижте самата карта тук отгоре как се спускат тези парички. Да, те може би няма да са чак толкова много, но пък ще е това някаква финансова помощ. Може и да помогнете на някого всъщност. Това е картата е точно на финансовата помощ. Но в случая дали вие ще помогнете или пък на вас ще ви се даде, ще ви се дадат някакви пари, то в случая тук вече говорим за това, че каквото и да се случи, то ще внесе баланс в живота ви. Отдавна не се е падала такава карта в нито една от прогнози. Да видим в любовен план какво да очакват рибите. Отново имаме шестица, но тук става въпрос, че може би сте претърпели някакво разочарование в любовен план, но сега си продължавате напред, опитвате се да възстановите силите си, да си починете, може би сте се ядосвали, може би сте се гневили заради това, че някой е поступил много глупаво спрямо вас, предал ви по някакъв начин, разочаровани сте от него, но сега в момента вие продължавате напред, опитвате се да си стъпите на краката и някак си да загърбите миналото, унижението, болката. Така че тук определено вървите напред. Да, все още ви тежи, все още ви боли, може би нечие предателство, но в крайна сметка вие си продължавате напред, защото напред ви чака нещо по-добро. Това е преходния момент в случая. Да видим в професионален работен план. Имаме тук пажът на чашите, което за работа бих казала, че за творците ще е много хубава седмицата и самата карта. В случая много си фантазирате, но и пажът носи така едни приятни известия, приятни новини, може би в работен план. Като цяло много-много обаче на рибите не им е до работа. Изобщо не им е до работа, ми някак си главата им така е в облаците и си мислят някакви си техни си неща. Но просто не сте концентрирани в работа. По-скоро емоциите ви влияят, чувствата. Някакси не можете да се концентрирате. Твърде ниска е тази карта. Пажът е твърде ниска карта за работа. По-скоро някакви така по-приятни, може би, моменти в работен план. Но до там някакси абсолютно не. Пък и това са и младите хора. Пажовете са младите хора, така че не виждам никаква работа да ви интригувам. Да видим поне в финансов аспект. В финансов аспект е дяволът. Искате да си купите много неща, които ви харесват. В същото време сте изкушени от нещо. За жените може би искате да си купите някаква много хубава чанта, обувки. Да си купите нещо за себе си, но пък то ви влияе в някаква степен, то ви изкушава. Но дяволът тук, даже бих казал, че някои са се вманиачили на тема пари, на тема богатство, на тема да имат власт, контрол. Така че тук внимавайте риби, защото може би това желание за контрол, това желание да имате много пари за власт, ще ви изиграе лоша шега. Не трябва да се лъмти за много пари, но в случая парите тук са важни. Парите са важни в седмицата. Между другото, забележете, имаме тук две шестици и като съберем 15, пак дава 6. Така че 6 е венерено число.
То е свързано и с придобивките. Може би така ще имате някакви придобивки вие през седмицата. Може би ще давате пари именно за нещо, за дрехи или пък, както казах, за благотворителност или за придобивки за дома. Да си купите нещо, някакъв уред, примерно. Но дявола ви държи под контрол. Внимавайте с това как гледате на парите. И гледайте да не се давате под негов контрол, под негово влияние. Така. Да видим и посланието на оракула. Ето, имаме промяна и прогрес, което е много важно за вас, защото ето тези две карти точно това показват. Промяна, идва някаква промяна при вас, идва някаква наистина трансформация и вие смело си вървите напред. Смело сте се запътили към посоката, която искате, към мечтите си или към нещо, към някакви цели ваши. Което е доброто в случая, но страстите много ви влияят. Много. Вие сте под техен контрол. Да видим и лунния оракул. Имаме пълнолуние в рак. Ами някакви ваши лични теми. Най-накрая така ще стигнат своя пик. Ракът е свързан с семейството, с дома, с най-съкровеното между другото в наталната карта и в хороскопа. Той е защитник. Така че тук някакви емоции отново излизат на преден план, но да си защитите интересите, да си защитите семейството. То ще бъде много важно за вас и тук ще изкочат някакви неща, точно свързани с семейството. С това да си защитите статуквото, да си защитите наличното в случая. И една карта Ленорман. Бичът под номер 11 е свързан с конфликтите. Може би ще изчиствате някакви неща. Възможно е да имате конфликт. Да, някакъв конфликт с конкретно млад човек. Виждате това вале. Или пък може би такъв човек за жените. Може би се появява такъв млад мъж, който е с така труден характер и някакси иска да наложи волята си. Но това е конфликт. Това са къвги, скандали. Но и силно сексуална енергия също показва самия бич, но не се самобичувайте. Това също мога да ви дам като съвет в случая. Но като цяло, нека да се абстрахираме. Тук имаме седмица, в която започва промяната, усеща се при вас, риби, но и някак си ще получите този баланс, за който вие толкова много искате, и тази справедливост в отношенията, която толкова много искате. Пожелавам ви го от сърце. Благодаря за вниманието и ще се видим много скоро в следващ клип.